Втора част. Пряси клима. Тук много добре сияя. Много е прекрасно. Добре. Сложихме от това червило, ако някой не гледа частта, да отивате да гледа в моят канал. Сега ще сложим от това червило, което е по-светло. Пак няма никаква разлика. Готово сме. Не знам дали ще кача втора част, така че не очаквайте да има втора част. Не очаквайте да има първа част. Това дори може да е първа част, така че ще ви кажа. Хора, вие сте в канала на Магдалина, абонирайте се за канала с камбанка и с един лайк. Така че да. Сега какво да взема? Хора, не си мислете, че няма тук фондютен, защото тук има грим. Аз затова не си сложих. Значи, после аз ще сложа, аз накрая си слагам после. И ето тук долу съм си сложила. Крайния резултат ще ви покажа. Сега не знам, обаче сега ще ползваме. Това беше, ето това ще ползваме сега. Ще се опитам нещо да направя с това нещо. Така че да, сам трябва да се отвори другата палета, да се мачитката. Тя е ужасно състояние. Ето тук има едно така. Обаче тук се цапа, трябва да измия. Хора, ще отида да измия и се връщам. И се връщам за системата. Ще е лилаво и розово, защото си сложих пудър, вече тя много не си личи. И сега ще си наподелим с не знам дали ще се фокусне, обаче на камера си личи това. Излиза прах, вижте. Ама че не се вижда вече. Да, то вече не излиза. Да, любов никога не се вижда. Мисля да си ползвам от палетата. Защото има доста екстравагантно лилаво. Значи аз обичам розово и лилаво. Докато те мога да и така. Не съм някакво лилаво и червено, защото аз нямам лилаво и червено. Нищо няма значение, нали? Обаче сега лилавото доста си личи. И се едно съм прибита. Много зле условия, много зле условия. Нещо. Колко минути е времето? 3 минути. О, супер. Най-добре. Вече 4. Искам да е такъв като припито просто. Вижте колко смешно изглежда в момента. И така ще се остане. А не, тук цялото ще направим, може да направим някакви сърчица. Значи не знам. Така сега ще го покажем нататък. Значи не се гледа доста припито ми мой страх да... Носа. Много говоря. Абе, всичко навсякъде. Значи...
обаче най-така ли изглежда? Сено на зарез. Ей така на зарез. Много при вас много не си. Вече сигурно не знам. Казах не мога да говоря, маче съм напълна. Говорим с нея. Що изглеждам на трол? О, не изглеждам на розовия Гринч. Не, аз наистина не съм базикам. Изглеждам на розовия Гринч. Трябва да сънувам парализа един ден. Да стане 3 дена, да се събуди да не ходя на училище. Не се ходи изобщо на училище. Не ми се ходи. Както чухте. Е, so cute. Ами, това е колкото повече... но повече ми харесва. Не знам какво е. Не знам, повече ми харесва. Това казвам, вижте, грим половин час, мисля, ще направя 3 грима. Другата страна, лявата, почваме сега прави дясната. При вас вече е лявата, при вас е дясната, както и при мен е дясната, но в YouTube ще е лявата. Сега правя мое ляво. Добре. Между другото, Pinterest ще ми избира грима някой ден. Само че трябва да си имам друг телефон. Аз съм свързана с една моя приятелка. YouTube ми канала ми е свързан с нея. Мале хора, видеото стана 7 минути. Аз не мога изобщо нищо да направя в момента. В момента съм поставя дата на нищото. Хора, само да ви кажа, готова съм. Готова съм. Какъв беше този звук, не знам, питайте майка ми. Сега ще си сложа малко розово. Да си поставя има розово, иначе ще умра, ако няма розово. Всичко трябва навсякъде да има розово. И чакайте между това кога ще е качено, не знам. Това май ще е качено на 12. Знаете ли? Това ще е качено на 12. Това ще има 2 видеа на 12 и майче нито едно повече. А не на 8 нещо другото. На 8, който вече ще е. За вас вече ще е минало. На 8 вече ще сте го изгледали сигурно. Ще има ново видео в новата година. Така че го чакате на 8. 11 мога да няма изобщо нищо. Така че не мога да ви кажа дали ще има нещо на 8. Не мога да кажа. Изобщо не знам. Добре, хора. Сега ли трябваше да удължа? Интересно ми изглежда 1 час. Добре, хора. Сега може вече да го махна. И ще има някаква прическа, може би. Да. Защо много ми харесва. Просто на камера е много по-лилаво. Изчакайте трета или втора част. Бай!